Най-добрият кой е? Алфредо Торес, разбира се. Вие направо ме шашна. Гледай сега. Вие просто ме шашнахте. Ами аз си трябваше да ме предупредите обувки да си сложа. С тези обувки, Алфредо си без обувки всичко. Не трябва никакви музика, не трябва. Que tú veas que yo tiro pa' cualquiera. Bandolera, acelera. Sé que tú querías se lo llevó la primavera. Chacata, el mío, ay. Que tú quieres ir conmigo, tú no puedes. En Miami, en La Habana. Как знаеш цъпките аз? Тя е с тясна рокля. Уау! Ами просто с... Това беше... Добре. Още. Всички искаме още. Ай, сега, не. Браво, Неска. Нещо се върти, как е това винаги ми е било. Спри се да те питам нещо. Опитай да видиш, че трябва да я видим в... Дайте реклама, защото няма да ми отговори преди рекламата. Алфредо, благодаря ти, че дойде за тази салса. Само ми кажи, трябва да танцува в Dancing Stars, тя, нали? О, Руми трябва да участва. И аз съм мисля, защото е много добра. Много е добра, много така има грациозно, стойка. Тя много е добра. Ама те искам като жури после да ги говориш така. Да, точно така. Всеки манекенка винаги има отзад една актрисата, една танцорка. Но винаги гледаме едно манекенки, защото е висока, те не знае, но те... Много ми се иска да е там, плюс това чакам с нетърпение да разбера и кои ще тези са звездите, още не се знае, но... Ако участва, ще бъде перфектно. Чакаме с нетърпение. Казано от него, просто е... Благодаря много. Благодаря ти. Чао, до нови срещи. Чао. Сега обаче...